Здравейте, настоящи и бивши ексидийци, всички, които се чувстват като ексидийци на специалното издание на TechДуел, преименувано от Сблъсък, така добре познатия, което има за тема Angular vs. React. Имаме два отбора, които ще защитават едната и другата технология. Да, знаем, че едното е фреймворк, другото е библиотека. Това са подробности, които от тях проистичат вероятно различни аргументи, които ще чуем. Ще ви питаме за това. Да. С Боже заедно ще моделираме сесията. Като представете си, че има боксови ръкавици, това си говорихме, че сме пропуснали за следващия сезон, следващото издание ще се постараем да има. И първо да ви представя отборите. Отбор Angular, Иво, Todorov и Павката. И отбор React, Мими Станчева и Светло Донков. Здравейте. Нас не познавате. И два анонсмента бързи, минути за реклама да направим, преди да започнем същинската част, за която така трепнете, съм сигурна. Единият е, че до 15-ти може да се запишете за Workation, това е другата сряда. За тези, които не са част от Аксидия вече, може да се върнете по същата причина. Също така, на 15-ти ще имаме караоке парти, така че той е свързан с Буркан-каст формата. Може да повярвате от 6 часа и да си послушаме фалшивото пеене. Мисля, че това са основните презентационни моменти. Преминаваме към същинската част. Започваме първо с реактивните хора. Разкажете ни защо предпочитате React и кои са основните му предимства за начало. Ами, като за начало да кажем, че React е една от най-известните JavaScript-ски библиотеки. Тя е open source, служи за това да се изграждат юзър интерфейси, като най-често това биват single page web application-и или пък хибридни мобилни приложения. И технологията датира през 2011 година. Това се случва във Facebook, където senior software engineer има за задача да изгради доста динамичен web application, който трябва да предостави доста добър user experience. За беда обаче, тогавашните технологии не са могли да провайднат, нали, тази възможност и общо взето да изпълнят всички очаквания. Затова той започва да разработва React. Като цяло, нали, първоначално React е използван чисто вътрешно от Facebook за, нали, или Meta в днешно време, за, нали, вътрешни проекти, и през 2013 година вече бива използван като open source проект. И супер бързо набира сила React като библиотека. 2015 година вече имаме React Native, започва все по-широко разпространение на React, използва се, нали, от Instagram, от супер големи корпорации, от сорта на, нали, на Netflix, на Bloomberg, на Skype. Просто самата технология избухва, дето се казва. И реално защо е толкова предпочитана? Като цяло, това е, нали, първата технология, която предоставя component-based архитектура. Реално тогава, по това време, нали, е имало AngularJS, все още, нали, Angular не е използвал component-based архитектурата, да може да кажем, че е пионер React като технология. И освен, нали, тази нова архитектура, React е декларативен. Което ще рече, по повечето програмни езици, нали, забелязваме императивен подход или описание постъпково на това как трябва да се случат нещата. Докато при React фокуса е крайния резултат. Това предоставя супер лесен девелопмент и общо взето девелопера много лесно може да се ориентира в, отваряйки, нали, един компонент, какъв е крайния резултат. Той вижда просто едно парче JSX, който е реално чисто реактски фичър, суперсет на JavaScript, реално представлява комбинация между HTML и JavaScript. Другото нещо, нали, което печели, нали, хората
React предоставя и Virtual DOM. Може би за това може и после да разкажем повече. Да. И другото, което е много добро, е, че научаваш го веднъж и можеш да го използваш за създаване както на server-side rendered application, така на single-page application, така и на хибридни мобилни приложения. Това е общо взето. Добре, супер. Само да напомним, че вашите гласове ще определят кой ще спечели дуела между двата отбора, така че за React може да гласувате в самия стрим с палец, а за Angular с сърчце. И също напомняме, че гласувате за как отборите представят технологиите и кой според вас печели дуела, а не толкова за самата технология. Точно така. Много прешен. Даваме сега думата на другия отбор да ни разкаже малко повече защо сте избрали Angular, малко повече за технологията и съответно и какви са ползите от нея. Всеки един от нас трябва да каже. Пожелание. Аз ще започна, може би, пък ако пропусна нещо, може би ти да допълниш. Така, общо взето, както Мими спомена, AngularJS е началната версия на Angular, която в по-късен етап нали, мигрира към самия Angular. Общо взето и то започва с сходна идея, като компанията, която стои зад Angular е Google и те започват да го използват за вътрешни цели, но се вижда, че в това нещо има доста, доста голяма пазарна ниша и това нещо започва да се използва глобално, като също набира доста голяма популярност. Като общо взето доста големи компании в момента го използват, има доста известни уебсайтове, които са изградени с него и предимствата, които предоставя всъщност са component-based архитектура, която ни помага да преизползваме доста голямо количество от кода, който вече е написан, като това води до доста по-бърз development на приложенията. Общо взето това е едно от основните ключови неща, които Angular предоставя. За разлика, примерно от React, много друга силна черта е two-way data binding, който представлява съвсем различен начин, по който се показват и обработват данните в самите приложения, които са изградени на Angular. Като другото, което може да се каже като основно предимство пред React е dependency injection, с който Angular разполага, но за тези неща можем да говорим и в по-късен етап. Ти ще допълниш ли нещо, Павка? Аз за какво съм го избрал? По принцип, той ми беше натресен. Научих го в последствие. В крайна сметка, Angular предоставя нещо като стандарт. В смисъл, Google си налага стандарта. Как би трябвало да изглеждат дадени компоненти, как би трябвало да... какво поведение трябва да имат. Така че... Мисля, доста по-лесно е да спазваш стандарта от някаква голяма корпорация, като Google, отколкото да си мислиш сам как би трябвало да бъде. Окей. Okay. Добре. Ами и двата отбора споменахте архитектурата. Ами мислите да навлезе малко повече детайли тук, като нали, отново казахме, че едното е фреймворк, другото е библиотека. Но от такава гледна точка, ако искате, минете едно ниво надолу в детайл, като тук вече може да правите и кръстоци и нападки между двете технологии. И ако искате да започнем по този път с вас. Добре. Ами имаме много сериозна модулярност. Другото, което е, когато говорим за вече фреймворк, когато говорим за Enterprise фреймворк, имаме много добър скафолд, който така или иначе под някаква форма от Google има някакъв темплейт, по който нали, те задължава да използваш някаква архитектура. Learning curve е малко по-труден, в смисъл трябва да знаеш доста неща in advance. Но пък след това, като тръгнеш да добавяш нещо, модулярността те разкача от абсолютно всичко. Де факто можеш да добавяш супер много неща, много лесно и то learning curve, в началото, който ти е трябвало, ти не трябва да го надграждаш толкова много. Докато когато имаш лесна архитектура в началото, супер бързо слагаш някакви малки неща, като това нещо експандне по 100, по 200 пъти, learning curve ти трябва да изгърми на тебе, да се чуеш да правиш някакви трудни неща, вместо да си имаш, да си спазваш стандартната архитектура.
Да, още да е. Ами аз искам да допълня тук точно това, което Павката каза за разделението по модули, тъй като тук може много добре да си групираме самите неща, които имаме в едно приложение, т.е. те могат да бъдат разделени точно в отделни модули, като бъдат групирани по еднотипни функционалности. По този начин се получава по-добро разделение на кода, което със сигурност е по-добра практика. И по този начин нещата, които вършат подобни операции, остават на едно и също място. Това е една от доста силните черти на Angular. И разделението на типовете файлове за мен е много по-добре, когато, например, TypeScript файловете са отделени от HTML файловете и от стайлинга, примерно CSS, и което, както Павката каза, то не е задължително, но по-скоро е темплейт, който е наложен от самата корпорация Google и се дава като добра практика за разработка на такъв тип приложения. И общо взето, Angular предоставя едно цялостно решение за разработка на различни видове приложения, като това е цялостна платформа, а именно, нали, фреймворк за фронтенд приложения. Добре, как стои въпроса при React с архитектурните патърни? Ами, като цяло, както, нали, казахме, React е библиотека. И сега малко искам за нон-техника у хората и по принцип, нали, за хората, които не са запознати, да обясня, нали, точно разликата, да тръгнем оттам. Може много просто да се обясни, че фреймворка, както и Павката каза, предоставя цял solution. Общо взето фреймворка извикват по код, то е темплейта, ти го поставяш там. Докато библиотеката е по-скоро самия девелопър вика кода от библиотеката и го използва, нали, пак по предназначение, но има много повече гъвкавост. Не следва някакъв точно определен темплейт. Това при повечето проекти е супер добре, защото, нали, всеки проект е индивидуален. Нали, не е нужно да се обвързваш с точно определени патърни, принципи и, нали, по точно определен начин да ти изглежда кода, като не винаги има нужда да изглежда по този начин. Всичките тези дизайн архитектурал патърни, да сегрегираш, нали, кода и да го обединяваш в модули, да правиш някакъв различен скафолдинг, това може да бъде постигнато и с React. Примерно от React 18-та версия, най-новата, имаме лейзи лоудване не само, нали, на раутове, имаме лейзи лоудване на модули, на функции. Самия, нали, използвайки CLI-а на Angular, си създаваме много бързо темплейт, но това може да бъде постигнато и с React, използвайки супер много тулове. В зависимост от това какъв темплейт точно ти трябва. Най-често използваното е Create React App, който, нали, си е Facebook, разработка от Facebook, използва както и при Angular, Webpack и Babel задколисно, но в същото време може да използваш тулове, които, да кажем, надграждат и се възползват на новите фичери, които идват от браузъра. Примерно, вместо всеки път, когато промениш кода си и сейвнеш, да трябва целият ти код да се бъндълва, нали, от Webpack, ти много, използвайки, да кажем, тул като вид, който бенефитва от, нали, екмаскриптските модули в браузъра, може on demand да извикваш някакви модули. Не е нужно да чакаш всеки път целият ти код да бъде сейвнат и бъндълнат и, нали, лоднат в браузъра, може определени модули да се вкарат там. Да, както казах, освен такива тулове, които, нали, ти предоставят първоначалната архитектура, може да се използват доста така популярни фреймворци, които, нали, използват React като Next.js, като Remix, и освен че предоставят, нали, тип фреймворк темплейт, супер динамично може, нали, самия девелопър, нали, или хората, които стоят за продукта, да определят кои, да кажем, страници и ресурси ще бъдат прилоднати на сървъра и кои ще се държат като single page application. Просто React дава супер голяма, използвайки React имаме супер голяма гъвкавост и можем много лесно да кастомизираме, нали, solution-а, от който имаме нужда. Добре, ама то ти дава гъвкавост, като знаеш какво правиш. Като не знаеш какво правиш, се оплиташ сам.
То това е проблем. В смисъл, то е нож с две острията. Ти можеш да имаш пълната свобода, обаче ти нямаш предефинирано като добър сет от неща, които да ползваш. Може да имаш всичките библиотеки на света. Обаче като не знаеш точно коя да ползваш, и сега тук ще имаме 5 екипа, всеки ще си има неговия сет от библиотеки. Как знаеш кое ще работи и кое не? Утре тази библиотека, тя спира да има саппорт. Повечето библиотеки нямат саппорт повече от една година. Какво правим? Ти правиш Enterprise приложение. Утре, край. Сменяме библиотеката. Че това ако ти е библиотеката, ред ти прави основните полета, какво ще правиш? Добре, Павка, дай пример за такава библиотека, много интересно. Която и да е, бе, човек? Коя библиотека е така? Коя ти е основната библиотека в React, която ползваш? Еми, React. И е съпорт на тема, че няма да тръгне, съгласен съм. Еми, де да знам, добре. Примерно React Routing е една от основните библиотеки. Мисъл, няма как да ползваш. Коя е основната на React за раутинга? Има само една? Еми, да, тя си идва от React. Тя пак ли е вътрешна от мета или да. Е third party? Не, вътрешна си. Добре, има тема. Но въпрос е това, че, нали, мисъл, и в Angular имаш някакви dependency-та и при Angular, това искаш да кажеш, че ти в Angular не инсталираш никаква third party библиотека ли? Използваш само това винаги? Обаче основните, които да ти сработи приложението, си идват от Angular. В смисъл, имаш Angular материал, дето е едно животно и то се прави от Angular. И ти нямаш никакво разнищване, в смисъл нямаш никакво разсинхронизиране между версиите. Имаш Angular 11, имаш материал 11. Имаш Angular 15, имаш материал 15. Не мърдаш. А тук сега, коя ми беше версията, 6 ли ще сработи, 8 ли ще сработи, 4 и 2 е нашата, е тук сега почваме да се лутаме. Нека да чуем все пак Светло какво има да кажа въпроса вече. Да, понеже те колегите споменаха вече няколко от концепциите. Примерно аз исках да зачерпна малко на това с learning curve, което наистина прави след така е, далеч по-трудно ще е в случая за начинаеш девелопър да започне с Angular, поради това, че трябва да научи всичките специфики на фреймворка като цяло. Но има го и това, нали, също вие го споменахте, нали, че вече избирайки библиотека като React, искайки да направиш някакъв solution, ти имаш избор от супер много технологи стакове. И вече трябва да си определиш точно какво и как искаш да се случи, което наистина за начинаеш може да е опасно. В случая, ако трябва да минаеш през всичките тия документации на всяка една библиотека и наистина прави сте, че не се знае точно до кога ще са, дали тия библиотеки ще са long lasting или не. Но имайте предвид, че основните, които се ползват, са support, те са много strong support от комьюнитито. И много от тях участват бивши девелопери на Facebook, които също така са преминали в нови техни проекти, създавайки много голяма част от библиотеките, които в момента ползваме в React. Така че, примерно аз за целия си опит с React не съм срещнал сериозна библиотека, която да не попадне вече в скопа на сегашното приложение. Това с версиите е много интересно, че го споменахте, защото ако трябва да съм честен, това мисля, че е огромният недостатък всъщност на Angular. Точно конкретните версии, които трябва да ползвате. Сега съм ползвал и Angular и от моя опит знам, че си има точно, понеже всяка версия, сега вие мога да ми поправите за това, нямам толкова голям опит с React, но аз с Angular извинявам се, но знам, че повечето версии интродусват доста по-големи промени от това, което всъщност е вържанинга в React. И сега не знам дали ще се съгласите с мен, ама не може да ме кажете, че е сравнително лесно, ако в момента дойде вашия шеф и ви каже общо взето, че трябва да преминете от Angular 14, примерно, на Angular 15. Което по принцип трябва да е малък скок в версиите, но имайте предвид, особено ако сте използвали доста third party библиотеки, имайте предвид, че много от тях могат да не го съпортват към момента. Сега, разбирам какво казваш, обаче това е когато си правиш експерименти с апа.
В смисъл, като искаш да направиш нещо стабилно, ще си спазваш основния гайдлайн, който са ти даде. Иначе, да, ако си правиш някакво малко приложение, можеш да сложиш някакви third party да се радваш и така нататък. А когато апгрейдваш версия, Angular си имат официален сайт и ти казват, имаш си чекбокси, следваш си стъпките една по една. Казано ти е какво може да се случи, какво да направиш и така нататък. Major версията беше между 9 и 10. Тогава имаше проблем. Да, дойде там, имаше то Донко Минков, кой беше. Дори той се чуреше в публиката дали има хора, които са мигрирали успешно от 9 на 10 и напиташе как. Обаче това го оправиха. В смисъл, това е нормално. Въпросът е, аз също в Angular мога да ползвам някакви third party библиотеки, които да кажем могат да, нали, да експериментирам и така нататък. Какво става това приложение, ако го оставиш за една година и след това се върнеш след една година и пайплайнетите вече работят с новия Node.js и ти след една година някои от библиотеките може да нямат саппорт. И вързал си кънките. Нищо не може да направиш. Всъщност то това, което и Павка имаш предвид за версиите, е, че по-скоро основните пакети, на които се ползват с синхронизирани версии. Сега Angular си има доста добре описан релиз сайкъл и се знае, нали, кога се пускат новите версии. Аз в практиката съм виждал, нали, приложения, които са на по-стара версия на Angular. И да кажем, минало е година-две, да кажем, от когато тази версия е била последна, не е имало проблем, нали, с това да бъде апгрейдвано. Може би това е единствения пример, който между тези две версии може да се спомене като наистина голям недостатък, но предполагам това е нещо, от което Google са се взели поука и едва ли би се повторил. Аз като цяло, първо да кажа, нали, че според мен, ако даден начинаеш не знае, нали, какво прави, не е гаранция, че няма да плеска нещата и в Angular, въпреки че е малко по-строго там, но пак не е гаранция. Отделно това за версиите, не мисля, че, нали, това да не използваш third party библиотека, доста често в случаите означава всеки път да откриваш топлата вода сам. Мисъл, аз до сега, въпреки че съм работила, нали, по Angular-ски проекти, дори Angular.js, дори там има third party библиотеки. Мисъл, просто е неизбежно, нали, защото иначе трябва да губиш супер много време да създаваш неща, да вече са създадени. Другото, което е, нали, освен версиите между 9 и 10, нали, там проблемите с апгрейда, също така единичката и останалите версии. В смисъл, това целият този експириенс на мен малко или много ми показва, че, нали, не е същото както при React. При React, примерно, когато се интродюсва някакъв change, той почти никога не е breaking change. В смисъл, примерно, ето интродюсването на React куковете 2018 година. Нали, казват от тук нататък, нали, да, до сега сте писали, да кажем, class-based components, вече, нали, React гледа повече в насока на функционални компоненти, интродюсваме, нали, тези специални JavaScript-ски функции, хукове, но няма никакъв проблем, не бързите, нали, да се впускате, да хвърляте супер много effort и ресурси в това да пренаписвате големи апликейшени. Мисъл, може да си го карате хибридно, използвайки и двата патърна. Мисъл, е това ми харесва в React, че те мислят за девелоперите. И това до някъде е така, защото React е технология, нали, която се ползва от компанията, която го създава. Ти ако не се погрижи, деца вика, ти да нямаш, нали, bad experience от собствения си продукт, какво става, нали... Само да напомним в разгара на разговора, че очакваме да гласувате с палче за React и с сърце за Angular. И да, давай Боже, искаш нещо. Не, аз искам да кажа, че вие двата отбора зачеквате една тема с learning curve на двете. Съответно, да, наистина Angular може и малко повече в Rails, но пък и повече неща, с които се образяваш React малко по-свободно, но пък съответно може да се загубиш, ако за един начинаещ, наистина, който се чуди с коя от двете да започне, какво бихте му препоръчали и защо? Мисля, зачекнахте го, но мислите да го обособим малко повече. Angular си имат Angular Academy и там са ти дали буквално някакъв кукбук как да го направиш.
В смисъл, другото, което е, тук казахме, фреймворк е, като тръгнеш да го компилираш, ако си сгафил нещо, ще шляпне през ръцете. А другото, което е, то вече си... има си, нали, някаква структура, която е одобрена. И то е одобрена от Google. В смисъл, не знам как да, да го обясня по-добре, ама Google, като ти каже нещо, най-вероятно е доста добро. Така. И, нали, проблема е, то не всъщност проблема, ами ти като, когато не си опитен, виждаш добрите практики. След това можеш да решиш, нали, да експандиш, да промениш нещо, да тестваш някакви неща. Обаче знаеш кое винаги ще се работи. Знаеш, примерно, и те, там е обяснено защо трябва да направиш това, така, така и така. А малко по-тегаво е, пише се доста код. В смисъл, за да се работи, се пише доста код. Ама, така е живота. Добре. Да, все пак, нали, Боже, питам, какво бихме препоръчали на хората, които те първа започват да се занимават с Angular. Ако трябва да говорим, нали, за пакети, които могат да се използват, нали, от, да, да подпомогнат, нали, работата на Angular, тук можем да споменем, нали, Angular Material, което е официалната UI библиотека на, на Google за Angular. И точно както преди малко споменахме, тя са синхронизирани версии, нали, спрямо основната версия на Angular. Всяка версия на Angular може да се ползва със съответната версия на Angular Material, като то представлява, нали, библиотека с готови UI компоненти, като ни дава доста от решенията, нали, както ми каза преди малко, не е нужда да откриваме топлата вода за всяко едно нещо, тъй като, да кажем, 70% от нещата, които биха ни потребвали, вече ги има изградени в съответната библиотека. Като други такива подобни неща, нали, които могат да се разгледат като полезни за Angular, но вкарващи до някъде някакви комплексити в приложенията, RxJS, NgRx, също друга подобна библиотека, която дори не е официална за Angular UI библиотека, е PrimeNG, и също тя синхронизира версиите изцяло с релиз сайкъла на, на Angular, като ние сме използвали за проекти в практиката и също предоставя много добри решения за, за UI и UX в, в дадено приложение. Аз мога да ви дам един пример, като тръгнах да се сблъсквам с error handling-а и материал, понеже казвам, те си въвеждат нещо като стандарт. В смисъл, долу-горе какво трябва да е стандартното поведение на, на един уебсайт. В смисъл, ти като имаш операционна система, като имаш операционна система, очакваш някакво дефолтно поведение. В смисъл, очакваш да има taskbar, очакваш да има някакви такива нормални неща. И материал си ползва някакъв модул, който си е за съобщения. В смисъл, изкача ти един pop-up, success или error, нещо е гръмно. Клиента, и това е, нали, проблем, когато клиента не знае много добре какво иска, няма хубав UI UX. Клиента казва, искаме да излизат абсолютно всички грешки. Но то тогава приложението първеше повече от една грешка наведнъж. Angular. Да, грешките няма как да идват от Angular. Angular ги обработва. Айде тук, нали, да... и аз викам, окей. Обаче, въпросният модул, той разрешава само една грешка да се покаже. Аз викам, окей, разкачил го, сложих къстъм модула, почна да си хвърля една след друга грешки. Аз викам, че това изглежда по-чупено, отколкото трябва да е. Значи Google са знаели какво трябва да се случва. Не трябва да, да го сведеш до една грешка, която да е адекватна и да обобщи максимално много неща. И тук сега, нали, тази свобода, за която ми говорите, абсолютно, може да ти помогне много, ама може да правиш много глупости, които не е окей. В смисъл, ти трябва да имаш някакъв стандарт. Както искаш колата ти да има 4 гуми. Така. Дарахме малко за по-дълго време думата на отбора, така че... Да, ами, нека най-напред да отговорим първо на, на важния въпрос, който е за New Beginners, и след това имам няколко думи и за Angular Material специално. Да, не знам, може би според вас вие ще ми кажете кое точно би било по-лесно за начинаещ, но аз как ги виждам нещата, едната, щях да кажа фреймворк, значи ние работим върху библиотека. Едната библиотека ви предлага да пишете чист JavaScript, т.е. вие излизате от някаква академия или сте минали някой курс
и имате основни познания по JavaScript, HTML, CSS. Според мен, драстично по-лесно ще е, ако можеш да си пишеш чистия JavaScript с много малък overhead, който идва от React, в случая JSX, което е просто един... Синтактичен захар, по-скоро. Да, общо заето. Но е нищо особено. Всичко останало по вашите компоненти е на практика чрез JavaScript. Вече вие може да си изберете и TypeScript да ползвате, разбира се, напълно се поддържа от React, така че аз не мога да видя как това всъщност е по някакъв начин би било по-лесно за начинаеш да навлезе в Angular, имайки предвид целият този learning curve, с който трябва да се сблъска в началото и всичките методи. А да не загатвам и за RxJS, понеже още не сме стигнали до там, може би, ще дойде неговия ред. Да. Но... Бе, направо си го кажи. Направо с нос моят кара да грежим на напрежение. Да кажем, че искате да правите каквото и да е асинхронно нещо в Angular, имате една много тежка документация, през която първо трябва да преминете. Като на всичкото отгоре трябва да сте много наясно точно какво се случва там, защото е много лесно да сгрешиш. Много лесно е да напишеш грешния пайп или грешния оператор някъде, мислейки си, че прави нещо, че прави, нали, правилното нещо, защото го прави във вашия случай. Като след време се сблъскате с някакъв кейс, да речем, идва ви още някаква заявка, искате да отворите някаква друга страница и виждате, че това take one, който сте сложили, всъщност не работи точно така, както сте си мислили или както е описано. Така че наистина learning curve в Angular е доста стип. Не бе съгласен съм, това значи да, ама то така трябва да е. Смисъл, по принцип... Ми, да, смисъл, в крайна сметка, окей, едно е да нямаш опит, друго е да не знаеш. Сега, нали, хубаво е, окей, може да не си писал на Angular и така нататък, ама сядаш и четеш бе, човек. На нас не трябва тъпи хора. Нали, сега, да знам, колко му е трудно, ти искаш да го работиш това. В смисъл, сядаш се заравяш, дали са ти документации, дали са ти библиотеки, отваряш, компилират се в браузъра, имаш супер много фидъли и така нататък. Кое има е толкова, в смисъл, ти искаш да проходиш в тази индустрия? Просто защо правило. Трябва да е страх да четете? Не, не, никой не казва точно обратното. В смисъл, прохождането в Angular е доста по-бавно и примерно ти, ако искаш да започнеш, дето се казва от днеска за вчера да кодиш и да работиш по проект, нали, може би е по-оферта, нали, когато имаш солиден knowledge в HTML и JavaScript, нали, примерно и CSS, да спеднеш 1-2-3 дена, бързо да навлезеш в основата, нали, на React и да започнеш да изграждаш, нали, доста добри юзър интерфейси, смисъл и React също се кара. Инсталираш един TypeScript и си ти, а даже това, ето и за Angular, освен че, нали, трябва да се запознаеш с всичко как се прави по Angular-ския начин. Всяквите му директиви, модули, сервиси и така нататък, всякакви Angular-ски концепции. В React това го няма, смисъл имаш синтактичната захар JSX и можеш даже да си избереш, ако ти е по-удобно да пишеш class-based компоненти, заповядай, ако решиш функционални, ти си. Имаш примерно 5 вида нали, да боравиш с CSS, както ти е по-удобно. Използваш с една команда Create React App, примерно, имаш готов темплейт и можеш да започнеш директно, нали, да си девелопваш апликейшена. Плюс това, ти идва на готово, нали, сетъпната тестинг енвайрмент, идва ти на готово и това да използваш CSS модули, един от начините, нали, да използваш CSS и просто... Добре, аз ще опитам така. Да. Идва нов човек, дето сега е завършил в академията там. Човека, окей, учил е React. И ти си направил някакво огромно приложение, 500 страници. Направил си Enterprise архитектура. Как я обясняваш тази архитектура тогава? Като е супер лесно. Много по-лесно, отколкото бих обяснила на Angular, със сигурност. Смисъл, те компонентите, смисъл, ти трябва да схванеш, нали, какво представляват компонентите, което е доста, нали, лесно и просто. Евентуално някакъв state management и хуковете. Като, нали, пак казвам, за да започнеш да девелопваш някакви, нали,
не някакви колосални и много комплексни решения, нали, ти е нужно доста по-малко, отколкото би ти било нужно да го направиш в Angular. Аз тук само искам да добавя нещо. Давай и се, ще се върнем после на малко по... Да, на use case въпроси. Да, да. Може би там Свет спомена за комплексното на някои от библиотеките, които вкарват в Angular. То пък там идват някои от плюсовете на използването на TypeScript, защото пък с TypeScript е много по-лесно за човека, който го прави, да не прави глупости, нали? Ако не знае какво прави, защото там компилатора много по-бързо ще спре да направиш някаква грешна стъпка, докато примерно React, като се билдва на JavaScript, там всички знаем, че в JavaScript няма много добро type safety и могат да се направят доста порази. Аз честно казвам, не съм работила по React-ски проект, който, нали, не използва TypeScript. Да, те може би го вкараха малко на по-късен етап, но... Причина да не го използваш. По принцип, да, ако не беше, нали, в плюс, нямаше да се използва толкова в... Но пък е готино да имаш и опцията да не го използваш. Добре, Извинявам се само, може би, сърът, че те прекъсвам, но иска само малко да... Много малко само да добавя върху това да... Защо всъщност би било по-лесно, защото вие казахте, че на практика не само за new beginner, защото това, което аз си мислех, е, че за навлизаш ти сега от академията, примерно, искаш да започнеш да се занимаваш с Angular, да, ти каза и си напълно прав. Хващаш се и учиш, така е. Наистина, би се научил от това нещо, но тук въпросът става, че разполагаш с инфинит време или доста време, което да мога да отделиш ти на този девелопер да се занимава с това нещо. В случая, доколкото разбрах, вие защитавате гледната точка, че ако в момента, примерно, ние имаме недостиг или някой напуснат екипа ни с Angular и трябва да вкараме нов човек на негово място, но нямаме в момента на разположение девелопер, който да се занимава с такова нещо. Имаме хора, които са виждали фронтенд и са писали, може би, на времето jQuery и идват да се занимават с това. Според вас, така да го разбирам, по-лесно би било отново да влязат в Angular архитектурата. Защото... Да и не. В смисъл, ако вземеш опитен човек програмист, той ще влезе бързо. В смисъл, човека мачка информацията. Не го интересува там дали ще прочете 15 статии повече или не. Човека ще смачка информацията. Ако човека е много бос, в смисъл няма опит, не мачка добре информацията, еми, като е нов човек в екипа ти, няма го сложи да ти прави core логиката, ще го сложи да оправя бъговете. И пак ще се научи. В смисъл... Да, но може би тук става въпрос за това, че слагайки го в React проект, мога винаги да го накараш да разработи някакъв нов фичър и примерно да добави някакъв нов компонент, поради това, че те са абсолютно стендалон. Ами, това е валидно и за Angular. Да, от цялата модуляра. Освен, трябва да знаеш Dependency Injection. Еми, вижте, то сега да кажем, ако е нещо просто. Ако е нещо просто. Ако не знаеш Dependency Injection, човек, си да... Споменавайки фичерите, да ви върна на един от въпросите, че пак ще режем във всъщност... Още сме много френдли, само да кажа. Ле-ле-ле. Може още. Очаквайте ескалация. Общо дето... И гласувайте след нея. Да, да, с палец и с сърце. Говорейки за фичери, всъщност къде и кои от пакетите с функционалности са по... или може би най-полезни в React или в Angular? Хора, те двете правят едно и също. В смисъл, то обслужваме един и същ проблем. Въпросът е... Де я знам, в смисъл... Общо взето, комьюнитито и за двете е доста голямо и много от нещата, нали, могат да се използват както от едното, така и от другото. Има много библиотеки, нали, които ги има версия за React, за Angular. Аз, както споменах преди малко, нали, някои от най-основните неща, които могат да се разгледат, са такива библиотеки, които са предоставени, например, от Google, като да кажем... Angular Material или библиотеки, които са разработени специфично за Angular, като RxJS, нали, NgRx и множество, нали, на брой. Например, PrimeNG, които предоставят UI библиотека за Angular, те предоставят за React. Просто се казва, нали, PrimeReact и предполагам, не съм я използвал, но предполагам там съвместимостта е добра. Така че... Окей. В смисъл, тук да отворим скобата. Можеш да пишеш лесно на Angular, ама ще се опя отечеш.
В смисъл, ще излязат мемори ликове и така нататък. Някакво се ложим сега. В смисъл, писал съм некадърно, писал си страдал. И то по принцип, всеки един сайт може да го натъпчеш в един HTML и пак ще страдаш. Нали? Въпросът е да може да се поддържа лесно. Въпросът е да има някаква методика и долу-горе повечето хора да са съгласни на нея. И тук идва въпроса. Колко опитен трябва да е човека, като тръгне да ти дига някакво Enterprise приложение, за да сетне архитектурата при вас? Еми, зависи каква е архитектурата. Като цяло има много лесни варианти да се сетне на архитектура. В смисъл, примерно, ако говорим за някакво голямо приложение и ако говорим само за single page application, много лесно, поглеждайки раутовете на самия нали, application, ти тия раутове можеш да ги сплитнеш на модули. В смисъл, всеки раут да ти представлява един сингъл модул. От къде идва? Откъде идва? Да. Е, това Architectural pattern? Не. Раутовете с модулите. Не те разбирам. Но тенгил, бе. Да се опитва да кажем. Или обратното. Да. Идва... Сега тук сме подготвили къде са полза Angular, а въобще раутера не да. Купай там, по-добре. Искам да кажа, че нали, ако търсиш някакво решение, само казвам, че комьюнитито за React е двойно по-голямо от това за Angular, то има го. React, с React мога да ползваш Next.js, което е фреймворк, който използва React. Също така може да използваш Remix, отново фреймворк, който използва React. И плюс това ти сам може да си инкорпоретнеш нали, патърни, да кажем, прочетен някоя книга, best practices и така нататък. И нали, относно това за ресурсите, бидейки с едно от най-силните комьюнитита, нали, React има брутално добри ресурси. В смисъл, като се почне, примерно, то съм React, може да се ползва също така Reactive Lux, реално девелопъра да влезе в едно общество с над 170 нали, други девелопъра и да атендва, да кажем, live Q&A сесии с девелопъри от Facebook, които деца вика ти апруват по реквестите на open source приложението. Така че... То това е идеята на open source, в смисъл не знам. Да, например... Той Angular не е затворен. В смисъл, да, така е. Но идеята е, че може, нали, може да атейнеш live Q&A сесии с девелопери, имаш доста добър support систем. Да. Аз основно исках да попитам това, понеже ставаше въпрос главно за библиотеки. Нашите опоненти всъщност казаха, че множество от библиотеките, които ги има за първо Angular и third party библиотеки. Да почнем от там. Но като цяло, нали, вие казахте и това е така, много от често използваните неща, които ще не се наложат, ги има във версия за React, за Angular. Аз искам да ви попитам обаче нещо, което всъщност съм напълно сигурен за това, но ако в момента аз съм на някаква по-стара версия на Angular и да кажем библиотеката ми върви напред, понеже те си интродусват някакви breaking changes там с новите версии на Angular, библиотеката се променя. Спира ли това нещо да работи вече при мен, бивайки на по-стара версия? Форсва ли ме това нещо, аз да си апдейтна версията на Angular и да се справя с целият това процес на работа? Коя библиотека? То е индивидуално. Пак зависи, нали, както и в случая по-рано в Мими, който каза, нали, не всяка библиотека, когато прави някакви промени и апдейти, означава, че би спряла да работи с по-предна версия. Нали? То зависи от това какви промени биха вкарали. Не, че е невъзможно. Нали? Възможно е да се случи то. Дори не само нали, с външна библиотека, но в повечето случаи те нямат... Хората, които разработват third-party библиотеки, нямат голяма полза от това да не поддържат и малко по-стари версии. Защото на тях им е ясно, че, да кажем, не всички приложения минават на по-нова версия моментално. Както и в случая, който казахте с React, когато са интродюснали хуковете и са оставили на девелоперите някакъв прозорец от време, който, примерно, могат да пишат и component-based
не са оставили прозорец. Ами, в смисъл, да, но... деца вика, целят да е вечно. Да, възможно е, но просто... Окей, ще ти подскажа. Буквално ще дам пиштола. Значи, по принцип, като компилираш и като дойде някаква много по-нова версия, в смисъл тет версии на заря си, като тръгнеш си компилираш кода, той ще ти каже, ползваш стара версия или там прави ти чек на версията на библиотеките и ти казва, може да имаш exposure, security issue. Yeah. Ама това... То по принцип прави dependency check. Това се случва на бекенди, на сървъри, като си стара версия, проблем. Понеже, ако искате отговорете вие и понеже времето напредва и ще да минем и към една друга тема, давайте един отговор от вас. Не, това аз съм напълно съгласен. Така е, въпросът е, че ставаше, че случая React до много по-голяма степен поддържа тия предишни версии. Mm. Нямаш нужда толкова често да апдейтваш собствената система. Ако апдейтнеш Node.js, то задължава да апдейтнеш и Angular. Това е отговора. Само една вметка преди да продължим, понеже не виждаме реакциите на самия лайв, ще ви дадем 5 минути на края, за да гласувате. И аз искам само в заключение да кажа, че няма да оставим по младите колеги, колегите без по-малко опит да вдигат сами архитектура и ще има кой да им помага, да. Така че да не се притесняват, ако им се наложи. Другото, което е, в смисъл dependency injection, смисъл толкова е добър, че има един бекенд фреймворк, който се води Enterprise фреймворк. В смисъл не ти е за някакво малко приложение, ами ти решава сериозни проблеми. И този фреймворк е Next.js. Той работи... Така е? Да. Ама що така, че няма време, аз се така... Не, минаваме към... Така е, че от гледна точка на фичър лист, плюсове минуси, ако няма еквивалентност, то поне някакъв ще бъде паритет. Перформанс. Тук имаме виртуални реални домове, дейта байнинг и лични видове. Ако искате да започнем с вас... Перформанса. Добре. Според мен един от най-големите козове на React е виртуалния дом. Така, искам и се да го обясня малко по-нагледно. Така, имаме си реален дом, в който реален дом манипулациите са доста тежки, времеотнемащи и зависи от перформанса, ако нали, се пипа по реалния дом. Затова React общо взето креатва виртуален дом, който може да си го представим като реалния дом, само че написан на JavaScript. При всяка една манипулация, нали, от гледна точка на state, се прави още една копия на виртуалния дом. Двата виртуални дома се сравняват и се апдейтва само там, където има нужда в реалния дом. Да кажем, може да е само един елемент. Не е нужно, нали, да се рирендерира нали, абсолютно всичко от начало. Освен това, от гледна точка на перформанс, както и самото име казва, React е направен за реактивни, леки, доста така юзер-френдли приложения, приложения, които да имитират дори в уеба нали, мобилен експириенс, всичко се случва доста плавно и гладко, при което според мен голям бенефит е за това, че сами управляваме своя стейт в компонента. Реално не е като при Angular всяка една променлива в компонента да бъде засичана нали, от change детектора. В React сами определяме кое е стейт, кое трябва да бъде зачетене, кое не. Също така имаме memorization, което ще рече, когато компонента се ререндерира. В него имаме, да кажем, функция или по-тежка логика, която се изпълнява, ние може да укажем на React, окей, смисъл това ми го кешира и един вид, и при следващия рендер не го преизчислява. И смисъл това е нещо, което трябва да се апдейтне само при определени причини. Другото, което е React introduced с 18-та си версия, lazy loadване, и също така реално стейта може да окажеш кой стейт е с по-голямо значение. Това супер много също помага за перформанса и помага в смисъл, че да кажем някои компоненти при първоначален рендеринг може да не се зарежда в браузъра, source code да бъде извикан в последствие.
да кажем, стейта на някой, при някои операции да бъде с приоритет. Да кажем, когато юзера пише в някакъв input box, промяната на този стейт да е с приоритет, да кажем, над промяната на стейта, свързан с някаква калкулация. Другото, което е, реактор ще така сапортва и batch state update. Реално, ако две отделни парчета state биват променени едно след друго, това няма да тригерира два пъти компонента да се ререндърне. React ще усети, че реално имаме два state update-а, които са един след друг, и ще рендерира компоненти само един път. Това е също доста значително гледна точка на перформанс. Да. Доста така време дадохме ефирно на Мими, така че може би все пак да защитят и Angular отбора. Само преди да започнете, продължавайте да гласувате. Променяме малко меседжа, просто ще спрем стрима и ще добавим в коментарите победителите, нали така? За да може тук да се скрито покрито да стане. Когато има фото, дава и тогава. Да. Добре, ами съгласен съм на това, което ми каза Virtual Dome. Да, така е, Angular не разполага с него, но пък самия фреймворк предоставя доста добри алгоритми, които са вградени в него, които сами сравняват. Т.е. вършат тази работа за девелопера, нали, да сравнят кое точно трябва да се пререндерира. Да, следят се определени части от апликейшена, дали някъде има промяна и дали там ще има пререндериране. Но това нещо е до толкова оптимизирано, че в доста от статистиките, нали, по доста от публичните статистики, реалната производителност между двата, между фреймворка и библиотеката, не са толкова големи разликите в скоростта. Даже ние бяхме разгледали така някакво. Да, гледахме статистики, където цялостно, да, React е по-бърз в някои операции, докато Angular е по-бърз в останалите от тях и крайният перформанс е... Маха 10 милисекунди. Да, нещо такова беше разлик. В полза на React. Да, в полза на React. Добре. Това е единствената победа, която ще видим. Но в общо взето, нека да заходим на там, че всяко едно приложение може да бъде написано и зле, и добре. И едно добре написано, оптимизирано Angular приложение може да предостави същата скорост, която може да предостави React. И за оптимизация от към памет, за оптимизация от към UI responsive. Иначе искам само да ти кажа за това, че... Отборна игра е, по принцип, да. Отборна. Тя зачекне, че може да се лодват различни модули на даден раут и така нататък. Човек от Angular 12, Angular използва предикшена на Google. Използва отзаря търсачката на Google да ти пред, за да види, ако си направил на channel, отзаря всичките модули към даден раут, да предвиди дали ти ще отидеш към него и ти ги зарежда предварително. Може би ти знаеш колко по-бързо става това нещо. Мисля, ти имаш някаква дълбочина, която те изкуствен интелект ти казва дали най-вероятно ти ще го направиш или не. Същото е като на процесора, процесора на 98% познава следващата инструкция, която ти ще му подадеш. И те там ги оптимизират да става бързо, иначе процесора ще е мега бавен. И да, окей, няма дом дърво. Ама Google са решили без дом дърво. Това е, шава дом дърво. Имаме дом дърво, защото трябва да виждаш нещо. Да. Добре, нещо искате ли да допълните или да преминем това? Ами, нека завършим с благата дума на бабката. Запомни. Добре. Те ви даваха на побера, ви им даваха на побера. Само ще обметна, че това въпрос ще да е много по-хубаво, ако бяхте задали така преди 3-4 години, примерно, когато наистина вече разликата с скоростта. Ей, да имаш TechДуел по-рано. Добре, че сме в настоящето. Вие се живеете в славните дни на миналото. Значи сега тук тези статистики, дето сме ги гледали, ги гледахме на синтетични бенчмаркове. Кое значи, това няма нищо общо с реалността. В смисъл, тук зависи колко добре е ютилизиран въобще кода, тук сървъра работи ли. Примерно, ти ако зареждаш сега, примерно, нашите африканчета, човек, тези 10 милисекунди, какво ми говориш? В смисъл... Добре, да свичнем ли към use case-овете от тук или по-скоро да се върнем на... Според мен е полезно, нали, няколко пъти казахме, примерно, Angular за Enterprise приложения,
дайте някои практични примери от ваши проекти, в които сте участвали. Къде, кой фреймворк в библиотека е по-адекватния вариант? Чисто гледна точка на индустрия, на клиент. Ами, аз не съм сигурна, че... Мобилност срещу веб също. Да, реално, нали, React едно не става за Enterprise приложение. Аз мисля, това го доказва, нали, приложенията, в които се ползва, нали. Супер големи приложения са разработени, използвайки React. Примерно, нали, Netflix, Instagram и супер много, нали, проекти под шапката на Meta. Плюс това, нали, както казахме, имайки Next.js, смисъл, аз не виждам причина един React проект да не е scalable. Както, нали, казахме и за перформанса, има супер много полезни тулове и начини перформанса да се оптимизира, нали, чрез една добра архитектура, нали, application да си е scalable и да си е добър колкото Angular, че може би по-добър, нали, то и зависи как, нали, е добър, написано, изграден. Говоря, трябваше да го кажа. Как иначе, за скалируемостта? Като казваме, че аз никога не съм казал, че той не може да скалира. Обаче лесността на скалируемостта зависи от това колко добре човека, рето ще сетне архитектурата, ще го направи. И този човек трябва да е много гърмян заек. В смисъл, трябва да е хитнал всичките проблеми, да е изчел всичките форуми, за да може да го направи това нещо да, да расте лесно. Това имах предвид. А ако се абстрахираме от синьоритите на човека, който го прави, чисто като потенциал, кое от двете има, има по-голям за скалиране? Няма. То... Зависи колко хора мачкат на него. Няма. Общо взето, тук, нали, ако говорим за синьорите, може би все пак човека има някакъв опит, нали. Дали ще е учил в академия, дали ще е учил сам, дали ще е учил някакви допълнителни технологии, защото, примерно, React, да, то е JavaScript, но, но React-а се е React, нали, вкарва се някакви неща над JavaScript. И за един човек, който е без много опит, може да изглежда доста по-различно от опитнивен React. А, например, Angular, ако човека има бекграунд в Java, в .NET, той също изглежда доста подобен на, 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 на тези бекенд фреймворци. Да кажем, ако човек има бекграунда на, на бекенд девелопър, може би ще му е по-лесно да влезе в Angular проект. Ако има бекенд, бекграунд с JavaScript, може би ще му е по-лесно да се развива в React. Но да, общо взето за скалираемостта има много, много начини, много неща, които са добре документирани. Например, на, на нас не се беше наложило да скалираме от, от среден към голям application, да кажем, защото може би малко подценихме архитектурата, да кажем, в някакъв момент. И бързо се случи тази миграция, като имаше доста добра документация точно как да се направи. Не мога да кажа, че човек с по-малко опит не би се ориентирал в нещо подобно. Окей. Мога ли да заключа просто доста бързо? Ми то вече отиваме на етапа с почаващи. Да, да, абсолютно. Охо, така добре. Че последни изстрели, ако имате някакви подготвени, сега ме. Последните изстрели, тогава почваме с тегвените неща. Да, тръгнах да говоря за бекенда, че де-факто има, има един фреймворк, който е за Enterprise приложения, пак натъртвам на това нещо, и той използва абсолютно същата архитектура като на Angular. Използва dependency injection на Angular и ти де-факто имаш бекенд фреймворк, който пишеш по същия начин както на Angular, имаш и фронтенд, който пишеш с Angular. И ти имаш бекенд и фронтенд, където пишеш по един и същ стил. Мега добро. Да, т.е. че нали, препятствията над хора, които ще искат да изградят цялостно приложение backend плюс frontend, ще е само да научат една технология, докато може би е по-трудно, нали, да изготвиш backend и frontend. Какво е това? Какъв е случая с React? Ами, ситуацията е, че пишеш Node. Да. И пишеш едно и също. Понеже преди малко споменахме и за мобилни приложения, Ionic е друг фреймворк, който също използва доста голяма част от нещата, които Angular предоставя, нали, най-ключовото нещо, например е Angular раутинга. Той е толкова добър, че друг фреймворк, който е third party, е решил да го вземе и да го
вкара в техния фреймворк. Като Ionic ни предоставя възможността точно да пишем мобилни приложения за... Да. Чрез Angular, така да кажем. Имайте предвид, че Ionic си имаше собствен раутинг за мобилни приложения и от една версия на там казват ние някак да го продължаваме да го екстендваме, на Angular раутинга е по-добър, ще го ползваме. So. Добре, тук ни отговориха на въпроса, кое от двете е по-подходящо за... Тоест, Angular отбора отговори за развиване на мобилни приложения. В случая с React, защитете се. Да. Ами, това право. В React имаме следната библиотека, която е React Native на практика, която е предполагам еквивалента на Ionic и в случая тя вече може да транспилира кода до до native код за всички девайси общо взето, за iOS, Android и така нататък. Като тая библиотека тя провайдва и много от много basic компоненти, в смисъл тя е малко и вече надграждане над писането на самия React, където твоите компоненти са с твои компоненти, които ти пишеш. Там вече ти провайдват много от всичките тия gesture и дори имаш и доста от основните формички и така нататък, които си ги взимаш директно от библиотеката и може да си ги преизползваш подобно на материалските и те нали съответно съответстват на съответния такъв компонент в съответния девайс, за който ще ползваш, така че си изглеждат абсолютно нейтивли както би трябвало. И хубавото на това всъщност е, че ти на практика пишеш React, т.е. learning curve там е почти никакъв. Наистина, в смисъл, в момента в който те накарат да минеш на native, сигурно ти трябва половин ден на четене документация, докато мога да навлезеш вече и да започнеш с mobile development. И аз естествено бих казала, че нали, React Native реално предоставя един бридж джаваскриптски и след този бридж look and feel на самия application, въпреки че е хибриден, мисля, той си има достъп до native елементите, които са андроидски или iOS. Докато при Ionic има просто един wireframe, в който се наблъсква реално angularски application. И може би за това е така доста предпочитан и като популярност React Native е може би тройно по-популярен, нали, по статистика от Ionic. Добре, понеже ни свършва времето, може би по два основни бенефита и два основни disadvantage да си кажете за своята си технология, която защитавате. Започнем от Angular. А можете този път си кажете и disadvantage. Ами? Да. Може би така и другия отбор, който споменаха, макар че аз не приемам точно като disadvantage, но steep learning curve, който Angular сам по себе си има, може би е стряскащ за хората, които започват да се занимават с тази технология. Но смятам, че дори преди малко като говорихме за RxJS, там човек може да добие някаква сравнително добра представа за нещата и дори да кажем, че в началото е по-трудно, може би след това става по-плавен подхода за learning curve в Angular. Тоест Angular е като сноуборда, по-трудно ти да се научи, обаче веднъж като се научиш. Да кажем. Окей. Okay. Тук беше влизаме в друг дебат. Да. Това си мислихме да го правим, обаче ще го оставим за по-нататък. Няма дизадвантичи хора. Тя е Руси, разбирате ли, няма такова нещо. Как пак за ворнингите? Моля, ми малко по-трудничко е, да, малко какво сега, я знам. Два адвантиджа, бързо обаче. Два адвантиджа. Ми, Angular Material и Dependency Injection. Two-way data binding. Two-way data binding, ето няма. Останам с раутинга. Раутинга е супер. Той толкова навлезал в фреймворк, че ние вече не го броим за претест. Добре, React, давай. Значи, two-way data binding, съгласен съм, това може би е някакво предимство, но имайте предвид, че е също толкова seamless да го направиш в React, така че не бих казал, че точно това е нещо, с което искате да изтъкнете специално за Angular, но да кажем за disadvantage на Angular, аз бих приел за... може би за основен disadvantage е именно това, че
разчиташ за scalability, разчиташ крайна сметка на third party библиотеки. Много от нещата в Angular ги има, искаш, имаш приложение с много форми вътре, просто ти, нали, някакъв стандартен сайт, който много хора ще им се наложи да го правят. Имаш го наготово от библиотеката, много от нещата ти идват абсолютно seamless, докато в React малко си съгласен съм за това, свързани ръце си в тия случаи, няма как да не използваш нещо странично. Ти не ли си класен фен? Да, така че... Не, аз пък точно това ще да кажа, че е флексибилитито, което ти дава React. От всякакво смисъл, когато имаш такъв голям избор от библиотеки, смисъл, това значи по-голяма конкуренция като цяло. Всяка една следваща библиотека се описва да бъде по-добра. Това значи, че да кажем, ако твоя, да кажем, твой клиент има определени изисквания, ти се ще намериш библиотека, която с една библиотека, нали, да предоставиш най-оптималния, най-добрия solution за него. Тоест получи разнообразие, да сумаризираме като advantage. Добре, и flexibility също, нали, което по-рано също споменахте. Добре, понеже ни свършва времето, т.е. свърши още дето, доста така културно спорван дебат се получи. Надявам се и вие така да сте го възприели. 5 минути ви даваме, за да гласувате с палец, отново напомням, за React, отбора на Мими и Светлю, и с сърце за Иво и Павка. Добре. И с това затваряме днешната седянка и следващия път за скита и борда.